Здравейте, приятели, аз съм Яни и добре дошли в супер много дългоочаквания влог от лагерани в Приморско през лятото на 2022 година. Днес ще ви покажа забавните и интересни моменти, които ми се случиха докато си почивах в това красиво градче. Първо искам да ви благодаря, че заедно успяхме да съберем над 50 харесвания и над 1000 гледания на предното видео от 2021 година. Предполагам, че нямате търпение да видите преживяванията ми, така че нека да започваме. След дълго пътуване, най-после пристигнахме в Приморско и се запътихме към хотела ни. След продължително настаняване, се озовахме в стаите си. След което, побързахме да се разходим до плажа, защото все пак сме дошли за това. Морето беше уникално и предвещаваше много забавни моменти през тази седмица. Първото ни хапване в ресторанта беше вечерята, която беше уникална. В момента се включвам на живо, за да ви кажа, че тази вечер ще ходя на дискотека и ще се опитам да снимам оттам каквото мога. В момента съм в стаята ни, в която имаме гардероб. Реших да се донеса бута от колонката и DVD плеера ми, за да си чилвам от време на време. За щастие, този път се паднах в стая с правоъгълен телевизор, който е супер. За сега всичко върви много добре и ми харесва. Даже си имам и съквартирант, с който се надявам да се разбираме. Навън е доста тъмно, но трябва да чакам около час, докато дойде време за дискотеката. Ето че времето мина и тръгнахме в тъмната нощ. Първата вечер бяхме в дискотека Луксор, която се намира на плажа. Като влязохме, ни посрещна приятна музика и се настанихме. Всеки пи каквото му се пиеше и се приготвихме да танцуваме. В предната й част имаше много място и започна Бяхме да се приберем, аз си легнах вече и едно момиче влиза в стаята и вика: аз не знам кой търся. И след това излиза. Повярвайте ми, в момента падам от смях. Здравейте, приятели, добро утро на всички. В момента часът е 8:47. По принцип, трябваше да стана към 9 за закуска, но аз се събудих около 7:30, което е странничко, защото легнах в 3:30. А сега ударете силно лайк бутона, за да ви покажа закуската. Браво, този лайк беше супер. Айде сега да слезаме долу и да видим какво ни очаква за закуска. Хапнах си много хубаво и отново бях възхитен от вкусната храна в хотела. След това обядът също беше уникален и както винаги много ми хареса. Като цяло днес нямаше много интересни събития, затова завършихме деня с една суперска вечеря. И си легнахме. Добро утро на 7 август от Приморско! Днес смятам да си направя една разходка до плажа и да тествам новата ми камера как се справя под вода. Първо обаче трябва да хапна нещо солидно и калорично, за да имам сили през целия ден. Изглежда малко ветровито, но мисля, че става за едно разхлаждане в морето. Ето че съм готов да влизам вътре. Първо искам да ви покажа как водорасли интересно са се увили около едно въже. А сега, нека се изправя срещу една вълна! Хора, работи камерата, все още не мога да повярвам. Просто не мога да повярвам как работи. И още една... Я да видим как изглежда морското дъно.
Беше яко, нали? И още веднъж. Камерата работи все още. Вечерта пак си хапнахме някои вкусотийки. И тъй като за жалост не можах да отида на Тони Стореро в една механа, реших да се разходя малко из града. И ето какво стана. Добре дошли в нощния ми влог, в който ще се разходим на едно място около хотела. Ще го пустя, за да какво има, тъй като ми стана много интересно. Ще вървим, ще си говорим и така като цяло. В момента отиваме в посока центъра, изкачваме малко и ще видим едно много интересно ресторанче. Може би поне отвънка. Не забравяйте, че ако ви харесва това, което правя, може да оставите едно харесване, за да ме подкрепите. И също така да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. Между другото, по тази улица виждам доста познати хора в обратна посока, което би трябвало да означава, че вече са приключили купона в този ресторант и се прибират. Изпуснал съм да чуя отвънка, но все пак ще я да го видя къде е. Тъй като ми е супер интересно. Може би вече сме доста близичко. Някакви певици се чуват. Къде е тази механа? И мачин да видят Тони Стораро отвън и после си направя снимка с него. А, ето я механата. Ето това би трябвало да е Приморско център. Сега ще се прибирам към хотела и това е. Ако трябва съм честен, Приморско е един много красив град. Има много хотели. И така, мисля, че това беше за днес. И нека да завършим деня с една панорама на двора около басейна в нашия хотел. Тази сутрин ви посещам директно от плажа. Може да видите как всички чадъри са затворени, защото е много ветровито. Ето го и червения флаг, който забранява влизането в морето на по-дълбоките места. Както може да видите, днес няма много хора. Дори в нашата зона няма жива душа. Явно днес колегите са решили да си починат от морето. Хора, водата в момента, вижте да къде е. Смисъл, водата е обхванала един от чадърите. Един тук целият ред от тем, че да ви ги е обхвана във водата. Ето, Спектър Фалас може да ги тук. Сега да погледам към моренцето. Може да се каже, че има доста големи вълнички. Не мога да видя дали е фокусирало, защото е много светло. Не се допускат хора там навътре, защото наистина, ето пак ви давам по-близък преглед. Има доста силни вълни. Мисля, че даже днес ни забраниха да идваме тук, ама... Шегувам се, закона е много над мен, просто исках да се разходя малко, когато има по-малко хора на плажа. А сега, ето че след поредната вкусна вечеря, дойде време за забавление в една дискотека, където специално за нас ще пее Меди. Сега следва да видите как се прекарахме в дискотеката и как за първи път видях Меди на живо. А сега нека да видим и дългоочаквания Меди. Музика! Да ти дам ли Христове, да ме заснеш ти.
сега искам да ви покажа едно уникално момиче, което пее невероятно. Много се радвам, че тя е от нашето училище и дори се познавам с нея. Имам честта да ви представя Ивайла Тевзиева! Тази нощ, когато бях далеч, ти ме викаше на мен. Твоя глас не стигаше до мен, за душе на чужди въжи. Тази дискотека беше една от най-яките от тези, на които бях ходил досега. Съжалявам, че не можах да ви покажа по-дълги изпълнения на меди от сцената. YouTube е много стриктен към авторските права на музиката и не желая да се навлека неприятности от това, че използвам музика в клипа си, без да притежавам нейния лиценз. Все пак се надявам да ви е харесало, защото днешния ден приключи. Вече е 9 август и сме по средата на почивката ни. Днес обаче не мога да ви покажа много, защото беше малко скучен ден. Единствено се сещам, че имахме отново една чудесна закуска, след която се разходих малко до плажа. Като гледам днес няма много хора, защото отново има червен флаг за силен вятър и вълни. За щастие, поне има място, където може малко да се отпочина. Ако сте стигнали до тук, мисля, че сега е момента да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте, за да не пропускате следващите видеа, особено това от Банско. Напълно безплатно е и винаги може да промените решението си. Също така, целта ми за това видео е да направим 100 харесвания. Но дали ще успеем? Това зависи единствено от вас. Така че пръснете по едно харесване и нека да преминаваме към следващия ден. Ето че вече е 10 август. Остават само 3 дни до края на престоя в Приморско. Днес смятам отново да ви покажа закуската ни, защото беше супер. На обед си взех богат обяд, защото трябваше да се подготвя за вечерта. По-късно ще разберете защо. Не забравих, че трябва да обядвам здравословно. Затова си взех и едно тараторче. Вечерята обаче беше много яка, защото за втори път опитах спагети карбонара. В Асеновград това ястие беше вкусно, но в Приморско Simply the best. Тази нощ ще ходим на дискотека отново в Луксора. Като влязохме, пинахме по-мъничко и отидохме да се забавляваме. Специалните и аудио и видео босъри. Но този път не беше само диджея. Скоро трябваше да дойде една певица, която по принцип не слуша много. Но след тази нощ вече ми харесва. Това беше Лорена!
кой ще бъде шампион с клуба, кой ще баша тук с наши клуба, вечни лакори не дишани от с клуба, те слънчета, злати за милиони, на света ще... Айде шампиони! Те слънчета, айде малко да ви хвана ви вас, с света ще става шампиони. Тази дискотека също беше много яка, защото преживяването беше супер, особено с момчетата, с които се разбивахме на яките песни. След това се прибрахме и си легнахме. Ето го и предпоследния ден от лагера ни в Приморско през 2022 година. А сега отиваме с няколко момчета към плажа, за да видим как е положението, дали става за къпане. Ако става, може да цъкнем някое волейболче. Нека сега ви покажа някои забавни моменти, които успях да запиша. И така, приятели, ето я и последната ми вечер от лагера в Приморско през лятото на 2022 година. Ето, че вече стана 12 август. Това е последният ден от почивката ни в Приморско. Тези 7 дни минаха изключително бързо. Все пак, нека ви покажа последната ми закуска и обяд. Бяха невероятни. След като хапнахме, чилнахме около басейна за последно. Ето ги и автобусите, които ще ни превозят до Пловдив. Като цяло, на мен много ми хареса този лагер и може би ще отида и следващата година. На вас пък се надявам видеото да ви е харесало. Ако е така, пръснете по един лайк, ако все още не сте. Благодаря ви, че ме гледахте. Това означава наистина много за мен. Довиждане и до следващия път.